Те нищо не можаха да направят второто. Както видях. Човек. Това има ги и такива моменти. Ти се разсърди един път даже на Йовов, че изчисти топката в тъч при тебе, а не напред. А за неговите пропуски? Какво да кажа сега? Шанс. Той знаете, че всеки изпуска. Но това е такива пропуски. Вместо да е 4-0 първото по време. А па ти пък къв красавец си е, ти па си Ален Делон. Да, пидал може, да, пидал. Чай да говорим, тихо.